Карам директно на темата. В неделя сутринта бях на интервю за една програма, в която много исках да участвам пак. Естествено, неделя сутрин умрял, тя не се наспал, но си казах не, няма се настройваме лошо, сложих си малко грим, усмихнах се на камерата и когато интервюращата се включи, я посрещнах ведро. И интервюто мина страхотно и тя даже си ми намекна, че й е писнало хората да я посрещат намръщени и тя да им вади думите с ченгел от устата. Като бяхме да защитаваме дипломните работи, нашата доцентка ни каза: явете се пред комисията. Ведро! Ведро! Преди малко ми попадна видео от новия сезон на Ергена, където едно момиче влезе с усмивка. Беше толкова слънчево и хората я харесаха. Когато имате интервю или някъде трябва да представите себе си, бъдете ведри. Това е най-големия ви актив. Усмихнете се, никой не иска да му се мръщиш.